Добър ден, скъпи гости! Добър ден и добре дошли на това сватбено тържество. Добре сте дошли и моля ви станете, щастливото семейство с бурни аплодисменти посрещнете! Бялата лента е символ на благородна и чиста душа. Знайте, че радостта и щастието ще бъдат ваши неизменни спътници за цял живот. Синята лента е символ на мира. Във вашия дом ще цари мир и разбирателство. Вашите деца ще живеят под ветро и чисто небе. Червената лента е символ на любовта. А какво е любовта? Любовта е да прощаваш на някого повече, отколкото заслужава. Я стани, стани, момина мале, да си посрещнеш весела радост, да си поемеш сребърни чаши, че си отгледала хубаво чело. Я стани, стани, момкова мале, да видиш какво добро иде, сокол иде, яревица води, син иде, снехица довежда. От хляба майчин залък от чупете, че той с любов и радост е замесен. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода и посрещат с песен. Било е от стари времена, традицията трябва да се спазва. Зато и пред кум не гази се вода, това и поговорката го казва. И нека спитата днес той да провери, куме заповядай. От двамата кой повече ще дава, да я разчупят те на две и две съдби, мира и радостта да ви сплотява. Аплодисменти за двамата! Работа е ясна. Работа е ясна. 51 на 4. Уважаеми младоженци, нека като кипящото вино, което ще пиете, да се разгаря вечно огъня на любовта, доверието и семейното щастие. Пийте и на здраве с огромна обич един към друг. Нека любов и радост да съпътства вашият семейен живот и корабът на вашите мечти да потъне в океана на щастието. И колкото парченца, толкова момиченца и момченца.